Избирателите в Куба участват в първият етап от всеобщите избори. Над 8 милиона жители на островната държава са приканени да отидат до урните за първи път след смъртта на водача на кубинската революция Фидел Кастро преди една година. Гласува се за депутати в местните органи на властта, общинските съвети, което е първа стъпка към подновяване на състава на регионалните парламенти, а след това и на националния еднокамарен парламент. В края на февруари 2018 година депутатите от новоизбраното национално събрание ще определят председателя на Държавния съвет, държавният и правителствен ръководител. От 2008 година този пост заема Раул Кастро, заменил по-възрастния си брат Фидел. 86-годишният Раул Кастро неведнъж е заявявал, че сегашният му 5-годишен мандат начело на Куба, изтичащ през февруари 2018 година, ще е последен за него, като най-вероятен негов преемник е сочен 57-годишният първи заместник-председател на Министерския съвет Мигел Диас Канел.